Moment. Haide, care. Coră, rățete! Spri! Da, rășcăt. Inic pe mărdări de pe ciule! Hai, competiță-te! И защо предаваш другарите си? Защото имам деца. А другите нямат ли? Спирай! Даръчката! Какво стана ви? Защо спрях? Мачка! Оля! Пескуват трамвайчите! Нещо ви се! Внимание! Важно съобщение! Правителството обявява всички трамвайни работници и служители за военно мобилизирани. Онези, които не се явят незабавно на работа, ще бъдат изправени пред военни и специални съдилища. Повтарям. Правителството обявява всички трамвайни работници и служители за военно мобилизирани. Отвикна само толкова много народ. Ще свикнем, ще свикнем, мамка. Допи ми се, Боза. А захарно питве не щеш ли? Чуй да ме. Боза му се допила. Как ще заповядате да постъпим? Решението на Министерския съвет е известно. Манифестациите са забранени. Гледайте да мине без стрелба. Не вървете, подир ми действайте.
Ало. Господин Муравиев, търсих ви в Овощарския съюз. Какво има? Тази сутрин Бекерле телеграфира в Берлин, че е невъзможно да се извърши преврат, тъй като самите прохитлериски среди тук смятат, че ще се стигне до национална катастрофа. По настояване на генерал Маринов, регентите приеха днес в Панчарево озия полковник Кирил Станчев, който е свързан с Отечествения фронт. Означава ли това, че... Оценките оставям за вас. Някакви други донесения? Ихтимани в района на гара Немирово, при опит да бъде разоръжена немска колона, си е завръзала престрелка. 5 германски войници са били убити и 2 ранени. Това е добре да се разгласи веднага. Моля ви, отведете ме до радиостудиото. Сигурно са се изплашили. По-вероятно е да са евакуирани. Не съм идвал скоро. Хората са капнали от умора. Ще изкъртим вратата. Няма да ми се разсърдят. Да не се разсърдат хората, че им изкъртихме вратата. Не светвай още. Сега може. Че мек душек, бре. Да имаш и по един топъл кражник сега. Ама и сиренце вътре. Ти па много искаш. И сиренце вътре. Динко, подай си автомата тук. А, добър вечер. Добър вечер. Здрасти. Добре дошъл. Вие добре дошли. Забравихме се, бе, човек. Здрасти. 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 Здравей. Здрасти. Ние, докато прекусим София, закъсняхме за днешната акция. Нищо. За утрешната сме ви запазили първата линия. Какви са новините? Добри са, добри са. Ахапнете първо. Бе, заядени ли сега, бе? Наистина ли никой нищо не знае? Какво? Кажете, де. И вие ли нищо не знаете, господин генерал? Разбрах, че имало някаква гоненица на желаящи да правят митинги, но... Гоненица? Да. Колко души са задържани в дирекция на полицията? А според вас какво трябваше да направим? Аз питам, колко са задържани? Добре ли малко повече от 300? А защо тогава съобщаваме по радио София, че са манифестирали 100, 150 заблудени и подведени? Кого лъжим? Къде се намирам? Повече от 300. Когато ни се поиска сметка... Кой да ни поиска сметка? Като се разграничавам от Маринов, ще добавя, че аз също съм против ексцесиите. Yes. Ама не дейте така, господа. Какво по-точно? Още на времето и на Ляпчев, и на той глупак Александър Цанков непрекъснато повтарях. Не убивайте комунистите. Мъртвият става герой, не убивайте, а приобщавайте. Ано, сега не стига време. Утре ще прочита по радиото правителствени указ за амнистията и мисля, че това ще успокои духовете и ще увеличи международния ни престиж. Дано не е късно. Ваше Височество, господа, в момента радио Донао предава реч на Александър Цанков. Продължавам да стоя и до днес. Това становище е лоялно и честно служене с нова национал-социалистическа Германия, което нашите интереси налагат. Значи наистина е избягал хитресът му. Имахме ли сили да се противопоставим на събитията и да продължим тая политика?
Доживяхме. Не сме се срещали от 23-та, нали? Да. Заповядайте. Ей, бай Коста, аз пък мислих, че си в Москва. Как Коста, не сте ли Благой? Коста се казвах в Испания. Чаках, чаках, пък реших сам да напомня за себе си. Чрез поручик Узунов поддържам връзка с офицери от танковия полк на бронираната бригада. За нас тя е много важна. Ще можете ли още днес да се върнете в Нови Хан? На разположение съм. Имаме и план за превземане на погребите. Това ще съгласувате с оперативното бюро. Чули указа за амнистията? Изплашили са се и раздават обещания наляво и надясно. Що, ти не вярваш ли? На народа вярвам. И на братушките. Нали уж отмениха и изпълнението на смъртните присъди? Разтръбиха го наляво и надясно, но без последната част от заповедта, а тя е. Отменя се изпълнението на смъртните присъди до второ нареждане. Сега обявяват амнистии. Но не отменят мракобесните фашистски закони, въз основа на които са осъдени амнистираните. Ей, вчера, като видях, що народ се събра на Света неделя, си викал, дочака старо. Няма връщане. Здравейте. Здрасти. Радфронт. Радфронт. Превземането на погребите се възлага на бойните групи от Югозападния район. Под командата на Веселин и заедно с Баев Тим ще обезредят охраната и дежурните офицери. Осигурен е транспорт за пренасене на оръжието. Ще го разпределяте противочумния. Хайде да тръгваме. Пристигна полиция. Целият площад пред гарата е блокиран. Предлагам да отложим митинга за утре. Не. Акцията не бива да се провали. Полицията ще реши, че сме се изплашили. Ще преместим митинга тук. В градинката пред Майчин дом. Брати и сестри, вчера и днес трудова София е показана, чия страна е. Ние призоваваме железничарите да преустановят работа и по този начин да попречат на отстъпващите хитлеристи да се изтеглят.
Току-що получих превода на възванието. Българи, Червената армия няма намерение да воюва с българския народ и неговата армия, тъй като тя счита българския народ за братски народ. Червената армия има една задача – да разбие немците и ускори срока за всеобщ мир. Как се казваше генералът им? Толбухин, за това е необходимо. Българското правителство да престане да служи на делото на немците, да скъса веднага всякакви отношения с немците и да премине на страната на демократическите държави. Да. Какви са донесенията за състоянието на северната ни граница? Почти пълно затишие. Поне ние с вас, господин генерал, нямаме право да се заблуждаваме и да храним празни илюзии. В смисъл? Това са часовете преди настъпление. Не, не винаги. Този път Маринов май ще излезе прав. Глупости! Лично Молотов е казал на английския посланник, че не е нужно да се бърза и че е желателно България да си помисли малко върху положението. Съветска Русия има съюзници, с които е длъжна да се съобразява. Мене повече ме тревожи вътрешното положение и общото състояние на духовете. Надявам се, след като обявим амнистията, да спечелим малко време. Ще потърся нови контакти с Отечествения фронт. Това е изхода. В района на Трън е образувана партизанска дивизия. Да, сигурно само името е дивизия. 1300 души. Добре въоръжени. Затворите в Плевен и Силистра са разбити. Виж, това е лошо. Какво е положението в Пловдив? Е, нали уж амнистията? Пловдив е парализиран от стачна вълна. И Перник. Минорите са нападнали лагера Куциян. Има ли жертви? 6 убити работници и 13 ранени. Стига с тия убийства, бе. Само те не се забравят. И когато утре не поискат сметка... А, откъде на къде? Но и аз това се чудя, ваше височество. Да ме питай мене, човек. Лъжи, обещавай, заплашвай. Само без кръв. От нищо не се отказваме, обаче не дава резултат. И как ще дава? Убийците са посредствени оратори, това е известно. Ние наследихме полицейския апарат, а и войската стои на страна. Иначе рискуваме и войската да се обърне против нас. Моля ви се, Маринов, още тази вечер трябва да обявим война на Германия. Защо избрахме военното министерство за нанасене на главния удар? Защото в момента там е убежището на правителствената върхушка. И най-важното. Защото точно там никой не очаква да удари. Плана са предвидени и спомагателни удари. Те едновременно ще заблудят врага и ще разпилеят силите му. Старецът не се върна много обнадежден от разговорите си с офицерите от Нови Хан. Ще ли първо да видят кои други части ще се присъединят към въстанието и тогава? Бронираната бригада трябва да бъде спечелена на всяка цена. Или поне неутрализирана, в най-лошия случай. Истината е другари, че войсковите части, които твърдо застанаха зад нас, са всъщност частите, в които партията отпреди беше извоювала позиции. Извинете, че закъснях. Благодаря. Забавих ли в министерството? Снощи. Капитан Силвестров и Франге от външно министерство са отпътували тайно до турската граница, откъдето след кратки преговори са довели в Чамкория трима американски емисари. Днес лично Муравиев се е срещнал с тях. След разговорите им са предавали по радиостанцията си в продължение на цял час. Господин министър-председателю, вчерашните кървави стъпления са още едно доказателство за антидемократичния характер на вашето правителство. Защо? Защото не се оплашихме и не отстъпихме пред организирания незаконен натиск. Ако вие, господин Георгиев, и вашите приятели сте се надявали, че властта е слаба, вярвам, убедихте се в противното. Властта е достатъчно силна, за да постави всеки го на мястото му. Силна е само тази власт, господин Муравия, зад която стои народа. А народа
днес стои зад Отечествения фронт и вие много добре го знаете. Абе, ако да си мерим силите, и ние можем да докараме селените от селата. Само, че ние мислим за България, не само за тесните си партийни интереси. Не можете да си представите, господа, колко сте се отдалечили от действителността. Няма да ни оплашите, отново ви го казвам. А защо тогава не спрете репресиите и терора? Защо забранявате излизането на вестник Отечествен фронт? Защото и без нашето разрешение. Вие си го печатате и разпространявате. И въпреки това, аз отново ви приканвам да влезете в правителството, за да стане то действително правителство на националната концентрация. Не сме упълномощени да разискваме този въпрос. Нека да си подадем ръка, докато изведем България на спасителния бряг. Пък тогава ще разрешаваме партийните си различия. Господин Муравиев. Бизим представление битти. В 9:20 днес руснаците са преминали северната ни граница. Бизим представление битти. Ти, както казваше покойният ми брат. Нашето представление свърши, господа. Оперативният план е разчетен по минути. Отговорностите са разпределени и съвсем точно определени. За да се запази тайната, паролата и началния час ще бъдат съобщени късно след обед. И никой да не се движи без охрана. До вечера не бива да ставаме в никакъв случай заедно. Още веднъж ви повтарям. Ние сме тук по решение на Централния комитет на Работническата партия. И именно като нейни... Ама вие не разговаряте. Вие поставите условия. В край на краищата, ако се съгласихме да се срещнем с вас, то е защото и ние сме българи. И на нас не е опротивяло проливането на кръв. Трети път не можем да идваме. Отговор трябва да получим още сега на нашите условия. Първо, полицията да запази пасивност. Второ, до вечера точно в 0 часа, всички постови и охранителни патрули да се приберат в участъците и да останат там. И трето. Да не се съобщава за движението на войсковите части през нощта. А не се ли страхувате, че бихме могли да се разколебаем и да ви предадем? Даже и да ви арестуваме. Вярваме във вашата интелигентност. Все пак, какви гаранции ще дадете за личната ни неприкосновенност? В случай, че... Можем да ви уверим само в едно. Тези ваши действия няма да бъдат забравени. За повече не сме упълномощени. Това е нищо. Това е много. Господин министър-председателю, в оперативният отдел на полковник Рушавелов английски и американски разузнавачи преснимат най-секретните карти на генералния щаб. Знам, знам. Но това са... Там са нанесени групировката на българските войски, разположението на германските части и дори местонахождението на съветските армии в Румъния, по донесение на моя отдел. Такъв достъп не са имали и германците. Ех, Томбин, Томбин. Генерал Христов е застрелян във Варна. Йолов. Получихме потвърждение, господин полковник. Войскови части са се присъединили към демонстрантите и са завзели общината. Митрополитът е отправил от Амвона възхвала към Червената армия. 17 часа от Пловдив не е излизал влак. Градът е напълно парализиран от обща стачка. В Габрово е била установена власт на Отечествения фронт. Верни части на Търновския гарнизон са се намесили решително и в момента се водят сражения. Дадени са много жертви от двете страни. Това е добре. Най-важна е обаче София. Който държи София, той държи България. България загива, ти дъвчиш.
Не бързай да погребваш България. Утре ще ровта са червените. Да, ама може да заварят тука англичани и американци. Докато държим София... Абе, глупако. Червените са вече в България. Шумкарите не обкръжават. Няма от какво да се страхувам. Да му мислят министрите от сговора. Защо? Ами защото през 23-та и 5-та вие клахте комунистите. Клаги Цанков. Аз свалих Цанков. Не знам. Аз тогава бях в затвора. Е, да, де. Ама след това беше в царското разузнаване. И аз ще бъда първият, който ще го потвърди пред руснаците. Ще ме да пукна сега говерото му с което. В двореца от два дни горят архивите. Май е време и ние да помислим за себе си, Йолов. Прегледайте архивата си. И онова, което трябва да бъде унищожено. Руснаците няма да бъдат тук по-рано от утре вечер. Интересно, защо не обезоръжават нашите войска? Радио Варна предава програмата на Отечествения фронт, господин полковник. Защо не искаш разрешение да останеш, говедо? Току-що съобщиха, че Богдан Филов си е подал оставката. Това да се чува. Няма да им се оставят. Помолих ви да останете, да уточним окончателно правителствената листа. Позицията на нашата партия... Не е справедливо. Кое би, Никола? Откъде на къде запазвате вътрешните работи за себе си? Аз мисля, че ние трябва да изхождаме от реалния ни принос в антифашистската борба. Жертвите, които даде партията в тази многолетна кървава схватка и дава това право. Ще гледаме напред, ама и гърба си ще пазим. Не бива да позволим безправието пак да се повтори. Аз мисля, че все пак възраженията на господин Никола Петков заслужават да се обсъдят. Ще обсъждаме това, което подлежи на обсъждане. Я помислете, Веджанам. Коя партия разполага с толкова закалени в сраженията кадри, които биха могли веднага да заменят прогнилия полицейски апарат? Оставете ги тях, никой не може да ги наддума. И да действаме умеем, Николчо. И да действаме когато трябва. След половин час ме чакай там. Да. Здрасти. Здрасти. Какво стана с полковник Генов? Нищо. Но ние не сме разчитали да го спечелим. Разговорът ни беше повече предупреждение да не се опита да прави случайно контрапреврат. Да приспим бдителността му спрямо останалите офицери. Вчера е бил в Говедарци при генерал Трифонов. Срещнал се с генерала Иранов и с Шнекенбургер. Ще ги изпреварим, бе. Вече спечелихме на наша страна офицери от танковия полк. Тръгнете за Нови Хан. Отбийте се преди това в дома на Петър Вранчев, булевард Адолф Хитлер 31. Там ще получите паролата и часа за действие. В такъв случай той ще се срещне с Евтим Стоицев и поручик Цеков, за да завземат погребите. Планът за превземането на погребите е съставен. Станкулов тръгва за Нови Хан. Така. А какъв е резултатът от вашите разговори? Директора на униформената полиция и полицейския комендант приеха нашите условия. Резултатът от преговорите ми с началник щаба на първа дивизия е скромен. Обеща да осигури дивизията да не противодейства на удар. Същото обеща и командира на първи пехотен полк. Убеден съм, че след като превземе министерството, към нас ще се присъединят още много части. След войната винаги ще се явят герои. Да, но няма ли да останем без достатъчно сили? Важното е да не изпускаме инициативата и да развиваме изненадата. По данни на оперативното бюро в София ще разчитаме на 2000 въоръжени бойци и около 3000 организирани комунисти и ремсисти. Осигурихте ли бензин за батареята на поручка? Аз ще му предоставя 500 литра от моя резерв. Това е много важно. При изключителни обстоятелства уредията на батареята ще бъде добра защита. Сигурен съм, че танковият полк ще бъде на наша страна. Време ли е? Е? Тръгвайте. Хайде, успех. На добър час. Успех.
Аз ви казах. Решили Русия нещо да направи, си го прави. Няма Англия, няма Америка. Край. Щом са в Шумен и Добруджа, утре са тук. Днес ще изпята, ами... Вдигайте бялото знаме и да се предаваме. Руснаците ще дадат победение. Ще ни изколят. Кой ще холи? Защо да се маси ножа? Я мирувай трай, че не е такова на мамата. Вие защо треперите, бе? Аз, банкерът Буров, не треперя, а вие. Дето имате само по една гола саба и по един гол. Син Буров, минавате всяка граница. Ти си се продал на Русия. Не съм се продал. Ами съм се примирил. И не оставайте да нощувате тук. Вече не е сигурно. Нали до сега не говориш, че... Говорихте за руснаците. За нашите нищо не съм ти обещавал. Няма промени, нали? Не. Ако случайно стане дума, защо сме се събрали? Подготвяме другарска среща на нашия 52-и випуск. Ние сме акционния комитет. Ще участва ли бронираната бригада? За танковия полк има надежда, но и това още не е съвсем сигурно. Ами първа дивизия? Няма да противодействат на удара. Но и няма да ни подкрепят. Ами тогава... На къде сме тръгнали? Капитан Кацарски, какво става с вас? Военните части трябва само да започнат. Надигнал се целият народ. Всички подстъпи към София са блокирани от партизански части. От въоръжени бойни групи. Не, не. Аз няма да участвам. Не мога. Я ела на себе си. Глух и сляп ли си за онова, което става наоколо? Въоръжените сили на правителството са деморализирани и неспособни за решителни противодействия. А и червената армия утре ще бъде тук. До утре. Разберете ме, не мога. Всички, които сме се събрали тук, сме длъжни да останем в сградата до сутринта. Отдавна сме решили да се наказва предателството и няма да напомням. Най-напред нека поставим Кацарски в другата стая. Под охрана. Вижте какво. Аз може и да се отказвам. Но моята офицерска чест... Не ти вярвам. Хайде. Разполагаме с достатъчно време, господа. Всеки да огледа още веднъж района, за който отговаря. Нека уточним за последен път силите на охранителната рота, разположението на патрула и висшите офицери. Ясно? Ясно. Тъй верно. Здрасти. Здрасти. Здраве желаем.